Здравейте! Вие сте с предаването за икономика и финанси по Нова Нюс. Ревизия. Аз съм Йордан Барзаков. Днешното ни предаване е посветено на сеизмичната промяна, която разтърси света на финансите, криптоикономиката и криптоактивите, които могат да променят всичко. Ще го направят ли наистина обаче или големите централни банки ще задушат и този опит за демократизация и децентрализация? Време е да разберем с един от много малкото професори по темата в Европа. Време е за ревизия. В средата на декември ревизия пътува до Виена, където гостува на Виенския економически университет. Една от най-добрите институции за економическа подготовка в света и номер едно в Европа за последната година. Там имахме възможност да присъстваме на лекции на световно известни учени и преподаватели, които разкриха света на новите финанси. Сред най-интересните от тях е Алфред Талдес, който е вероятно един от малцината професори по криптоикономика в света, бив член на Централната банка на Австрия и настоящ съветник на борда й. Именно с него говорихме за това какво е криптоикономиката и какво бъдеще може да ни донесе тя. Преди това обаче малко контекст, малко история и малко обяснения. Днешният свят е изграден на основата на така наречените фиатни пари. Това са парите, декларирани от правителството като законно платежно средство, парите, издавани от държавата, които не са конвертируеми вече в нищо друго като злато, например. Това са пари без вътрешно присъща стойност. Или казано просто, това са парите във вашия джоб, във вашите банкови сметки. През август на 2007 година обаче някой си, Сатоши Накамото, създава сайта bitcoin.org с помощта на услугата anonymouspeech.com и така успява да остане анонимен. През октомври на 2008 година със същия псевдоним е разпратен на избран списък от хора, защитен с парола документ, в който накратко е описано какво представлява биткоин, защо начинанието е важно и как е устроена архитектурата му. На 3 януари 2009 година е генериран първият базов блок данни, който застава в основата на блокчейна. С него са генерирани и първите 50 биткоина. В основата на проекта стоят 30 000 реда код, които през следващите години ще генерират 21 милиона биткоина. Те ще бъдат разпределени чрез копаене, а от тях днес са пуснати около 18,5 милиона. Създаден е биткоин. Първата покупка. На 22 май 2010 година програмист от Флорида предлага 10 000 биткоина, за да си купи две пици. Негов колега приема сделката и така за първи път биткоин се ползва за реално разплащане. Продавачът получава за пиците криптовалута, която дори при днешните цени би струвала над 1 милиард долара. И до днес обаче никой не знае кой точно е Сатоши Накамото, нито къде живее, нито къде е изобретил своето наследство. Разбира се, спекулациите са хиляди, феновете и криптоентусиастите от целия свят провеждаха свои разследвания и резултат нямаше. Такива разследвания направиха и най-големите медии, отново със същия резултат. Единственото, което знаем е, че Сатоши е оставил за себе си 1 милион биткоина, което днес го прави един от най-богатите хора на планетата. Тук няма да разказваме какво е блокчейн и защо е сигурна верига, вече е ясно на всички. От тогава насам обаче биткоин е в устата на всички в сектора, сменя цената си постоянно, но остава висока, използва се за хеджиране и сигурност, произвежда спорове и дебати, силно е любен и мразен. Защо? Защото е децентрализирана система, която не зависи от централните банки, т.е. от управляващи правителства, банкери и прочие владетели на традиционната финансова йерархия. Казано иначе, биткоин значи демократизация. Той има стойност, защото гарантира сигурност и защото има крайен брой монети, което гарантира, че не може да се печата допълнително или в неговия случай да се копае. Два големи въпроса обаче и днес остават неизяснени. Първо, не прави ли този нов финансов феномен прекалено лесно трансферирането на пари, толкова непроследимо и анонимно, че да се превърне в рай за престъпниците и терористите? И второ, ще позволят ли централните банкери и правителствата на криптовалутите да вземат своето място в икономиките ни или страхът от изпускането на властта е прекалено голям? Именно на тези въпроси се опитваме да си отговорим днес с помощта на един истински експерт по темата. Както винаги, ревизия представя най-големите авторитети, за да можем да се учим заедно. А криптоикономиката е тема, за която всички трябва да учим. Време е за нашето интервю, но преди това вижте кой е професор Талдес. Алфред Талдес е изследовател с интереси в сферата на интерфейса на операциите и управлението на веригата за доставки, маркетинговия инженеринг и управлението на знанията.
Публикувал е повече от 150 статии във водещи международни издания като Management Science, European Journal of Operational Research и International Journal of Economics. Професионалните му изследователски интереси са върху въздействието на цифровизацията, върху управлението на търговските операции и върху криптоекономиката. Професор Талдес има докторска степен по бизнес администрация от Виенския економически университет, магистърска степен по информационни системи за управление от същата институция и докторска степен и в двете области. Освен в Виенския университет по економика, той води лекции в университетите в Аусбург, Мюнстер, Есен и Цукуба в Япония. Става част от Виенския економически университет през далечната 1993 година. Там той координира широкомащабни изследователски проекти, като проекта Интегрирано търсене и управление на веригата за доставки и специалното изследователско направление Адаптивни модели в икономиката и науката за управление. Преподаването му включва бакалавърски курс по оперативна стратегия и IT-семинар на магистърско ниво. Професоре, аз съм икономически журналист последните 10 години. Чувал съм за петроикономика, чувал съм за доларова икономика, за евроикономика. През последните 5 години обаче говорим за криптоикономика. Да вземем, например, баба ми. Тя е на почти 70 години, има телефон с копчета, климатик, телевизия, но няма никаква представа какво означава криптоикономика. Как бихте я обяснили на нея? Cryptoeconomics mean. How would you explain cryptoeconomics to her? Cryptoeconomics, as the name says, is a blend of two streams of knowledge. One is cryptography, and the other one is economics. Криптоикономиката, както предполага името, е обединение на два вида познания – криптография и икономика. Тези два вида бяха съвсем различни преди. Откривателят на биткоина много мъдро го е наименувал. Ако се замислите за традиционните пари, те все са свързани с банки и правителства. Правителството контролира паричното предлагане, а банките – вашите пари в техните книги. Трябва да им се доверите, че ще си поддържат незасегнати книгите, така че са регулирани. Дигиталните пари винаги са обвързани с институции, правителство и банка. Биткоинът се основава на криптоикономиката и е първият вид пари, идващи изцяло от интернет. Използва обикновен софтуер, като всеки може да участва. Всеки с компютър може да купае биткоини и да стане нещо като банка, като всеки с мобилен телефон може да прехвърля биткоини. Everybody with a computer can mine Bitcoin and become something like a bank, and everybody with a mobile phone can transfer Bitcoin. Can the crypto money, for example, be to release us from the chains of the central banks, from the hands of the government? Is crypto economic means freedom? Yes, the roots of crypto economics are Austrian economics, which basically says. Да, корените на криптоикономиката са австрийската икономика, според която правителствата нямат право на дума относно икономиката. Най-добрият начин да се организират нещата е в пазар. Настоящите ни валути са монополисти. Те са ръководени от правителствата. А правителствата, разбира се, извличат огромни ползи от това да ръководят валутата, защото могат да решат какво количество валута ще има, могат да предизвикат инфлация, за да финансират неща. Ако има протокол, откъснат от правителствата, това е един вид свобода. Има и конкуренция по отношение на паричните средства, както се предвижда в австрийската икономика. It's kind of freedom and there's competition also in money, as the Austrian economics says. But the government says cryptoeconomic is a whole. Правителството казва, че криптоекономиката е дом на тероризъм, на престъпни дейности. Казват, че този нов свят трябва да се регулира, защото обществото ни е в опасност. Technically, they have a ledger. Помислете малко за криптовалутите. Технически погледнато имат записи в мрежата компютри. Всяка транзакция се записва. Не е необходимо човек да стои зад тези преводи, но има определени идентификатори, адрес на биткоин. Щом знам кой стои зад определен биткоин адрес, мога да видя всички транзакции. Обикновено престъпниците, използващи биткоин за престъпни преводи, рано или късно се залавят. Най-добрият начин за финансиране на тероризъм или за пране на пари е да се използват пари в брой или да се намерят престъпни елементи в стандартната банкова система. Само проверете в интернет какви глоби плащат традиционните банки, когато разкрият схема за пране на пари. And you only have to look up on the internet about the fines that the traditional banks pay when they are caught for money laundering.
Свикнали сме иновациите, променящи света, да идват от големите икономики и големите държави, след което да стигнат до по-малките страни от третия свят. Възможно ли е, ако има криптореволюция, която да преобрази света, да се обърне процеса? Тоест, заради слабостта на централните банки в третия свят, революцията да започне именно от там. Да, и това вече се случва. Ел Салвадор въведе биткоина като официална валута. Нека видим как новият аржентински президент ще изпълни обещанията си. Хавиер Милей е любимец на предаването. Да, защото в тези страни стандартната парична система не функционира подобаващо. Ние в Европа имаме разумно работеща парична система. Всеки има достъп до банкови услуги и инфлацията до неотдавна беше под контрол. Нека да видим как ще бъде овладяна и в бъдеще. Но работи добре. За страните от третия свят това не важи. И там голяма част от населението е извън банковата система, особено жените. Нямат банкова сметка, не могат да участват в нормални икономически дейности. Там има по-големи нива на инфлация. В тези страни една алтернативна валута може да бъде решение и започват да опитват. Кой е Сатоши Накамото, професоре? Не като лице, а като въздействие върху човечеството. За мен той е гениален. Публикацията му за биткоин има само 9 страници, в които решава проблем, който хората се опитват да разрешат от десетилетия. Как може да се направи децентрализирана валута? Защото основата на валутата винаги е някаква директория, която показва кой какво притежава. Това обикновено е централизирано, ако е електронно, защото някой трябва да прехвърли тези записи. Когато децентрализирате това, винаги настъпва проблемът. Ако всеки участващ може да води тези книги, то хората започват да мамят. Най-простият пример е проблемът на двойното харчене. Ако и аз и вие водим записи с всички транзакции и аз ви изпратя биткоин, аз просто не записвам този превод в моята книга, така че все още ми принадлежи и пак мога да го изхарча. Как се предотвратява такъв вид измама в анонимна мрежа? Идеята е в копаенето. Преди да можеш да запишеш транзакция за постоянно, трябва да изразходваш енергия, за да разрешиш икономическа загадка. И само ако си го направил правилно, тогава ще можеш да запазиш наградата си, а именно нов биткоин. Всички останали могат да проверят дали сте го направили правилно чрез криптография. Затова се нарича криптоикономика и това е гениално. Време е за нашия дайджест, в който ще си говорим за бюджет. Както ви обещахме преди седмица, след като текстовете за хазната са окончателно приети, време е за нашия коментар. Преди това обаче, вижте как премина процедурата и за какво се караха депутатите във видеото на Нели Тодорова. Преди аплодисментите депутатите се скараха за съдбата на детската болница, въпреки че за нея пари не са заложени в бюджета. Аз не го виждам да стане по-рано от 4-5 години. Тя в края на 2024 година можеше да бъде готова. Нас това ни притеснява в момента, че гласувайки бюджета, давайки парите, дали това дава гаранция, че се случи нещо отново, дали е нормално да говорим за 4-5 години. Има комисия по здравеопазване, има министър на здравеопазването, там е мястото да се проведе този дебат. Напрежение предизвика и това, чия идея всъщност е детската болница да се запише в този закон. Текста, който предизвика дебата, причината за него е ДПС и председателя на парламентарната група господин Пеевски. Ако имате нещо да кажете, заповядайте, ако нямаш, дойда до вас да ми го кажете. Осъзнават ли розовите демократи колко са жалки? Че трябва лицето Пеевски да го вкара вместо тях. Жалки сте. Оставка. Спорът се оказа полезен. Партиите, подкрепящи управлението, в крайна сметка задължиха здравният министър да ускори строителството и да се отчита какво е свършил. Ежемесечно да представя на комисията по здравеопазването доклад.
Сериозен спор предизвика и решението да се индексират вече сключените договори за строителство на пътища, като увеличението достига до 50%. Това доведе до разделение между Продължаваме промяната и Демократична България. От Демократична България са против. Най-нормално е в демокрация, в условия на плурализъм, да имаме различна позиция. Ще уредите предложения с най-ниската цена, след което може да увеличите цената с 50%. Решението да се вдигнат таксите за хазартния бизнес, председателят на бюджетната комисия Йордан Цонев защити с правото на държавата да вдига данъци. От бранша предупредиха, че предстоят фалити и уволнения на работници. Таксите са вдигнати между 2 и 4 пъти, но въпреки това не мисля, че ще видим хора от хазартния бизнес, които да излизат на трудовата борса. Това, което мен лично ме радва, е, че за първи път от 3 години имаме бюджет, прият предишната година, не в годината, в която трябва да се изпълнява. За новините на Нова, Нели Тодорова. И така, следващата година ще започне с готов и прият бюджет. И това е добра новина, защото предишните две не бяха точно такива и това беше проблем. Все пак, какво ни казва този бюджет? Вижте, текстовете за хазната не са просто числа и сметки, макар точно така да изглеждат на първо четене. Законът за републиканския бюджет, за бюджетите на Държавното обществено осигуряване и на Здравната каса представляват философията зад управлението на правителството, на мнозинството, което го крепи в парламента и въобще на идеята за бъдещето на страната през съответната година, а и не само на управляващите. Всяка тяхна идея, всяка реформа, всяка промяна, всичко трябва да бъде записано в закона за бюджета, ако наистина някой има намерение да работи по тези идеи. Ако политиците ви обещаят нещо преди избори и след това това нещо не е записано в закона за бюджета, те просто са ви излагали. Защото всяка промяна трябва да се финансира. Дори, например, ако са ви обещали да намалят администрацията, то това намаляване трябва да е разписано в закона за бюджета, защото през него ще се финансират обезщетенията за освободените. Е, няма да ви издам тайна, ако ви кажа, че в този бюджет реформи няма. Нещата си продължават по същия начин, без значение какво ви казват от телевизорите политиците. Разликата е малко по-голяма данъчна тежест за някои стопански субекти, макар че ще чуете, че и данъците не се били вдигали. В този бюджет няма образователна, демографска или икономическа политика, заради която да кажем, че сме потеглили по път, който си заслужава. Напротив, продължаваме с дефицитите, продължаваме с тях дори след 3 години, продължаваме да даваме пари на калпак, на глава, но не и за резултати. И тъй като разходите ни са много, насилваме приходните агенции да се държат като цербери, за да събират всяка стотинка от джоба на граждани и бизнес, така че да си вържем числата в екселската таблица. Ще ви кажа, че това е бюджет на увеличените доходи, но наистина ли е така? Може ли държавата да повиши доходите ви, докато тормози работодателите ви? Може ли въобще да е вярна философията за твърдението, че една държава може да повишава доходите? Според нас – не. Това може да прави само реалния бизнес, който да се стимулира чрез подходяща бизнес среда. Вижте, този бюджет няма да ни фалира, няма да доведе до дългова спирала, поне не за сега, няма да ни направи по-бедни. Но няма и да се превърне в катализатор на промени, които да ни направят по-богати. Няма да видим онези така нужни ни 6-7% ръст на икономиката на година, които ни трябват, за да настигнем средните европейски нива на стандарт на живот. България все така ще се приближава с костенуркова скорост от 2% на година към Европа и все така ще остане да крета на последното място в Европейския съюз по покупателна способност на глава от населението. Когато звездата на Асен Василев изгря на хоризонта преди 3 години, очаквахме друго. Новината не е само в него. Днес политици от всички други партии, може би с изключение на БСП, казват, че разходите са прекалени, но отново направиха всичко възможно да ги раздуят в бюджетната процедура. Въобще, приемането на текстовете на хазната се превърна в ваханалия на лицемерието и политическия опортюнизъм, но не и в смислен дебат за бъдещето на страната. Който не е поискал повече, той не е получил. Така не се прави бюджет, така не се управляват публични средства. Междувременно всички си заравят главата в пясъка за тежките въпроси, които като например какво правим с огромния и постоянно растящ дефицит в системата на пенсиите. Това е проблем на друго управление, на други управляващи, на тези след нас. Да му мислят тези, които работят в момента. Защото не забравяйте, това са вашите пари. Онези хора там в парламента се бият и се карат за вашите пари. Разпределят вашите пари. А когато харчиш чужди пари, е лесно да изпуснеш мярката. И така, това беше ревизия за днес. С вас ще се видим отново в понеделник в 18:20. Благодаря ви, че бяхме заедно и до скоро.